Мръзнало ви е да се чуете как да си съберете нещата в малката кухня. Представям ви нашият мултифункционален сушилник, който е хем сушилник, хем шкафче, изработен от водоустойчив метал, който издържа и на килограми. Идва с всички принадлежности, които виждате в клипа. Височината му може да се регулира от 75 до 80 см, външната му ширина е 95 см, вътрешната му дължина е 92 см. Дълбочината му е 28 см. В момента е на промоция от 87 лева. Праща ми по икон с опция тест и преглед. Освен, че може да бъде над мивката, той може да бъде сложен и до мивката. Мръзнало ви е да се чуете как да си съберете нещата в малката кухня. Представям ви нашият мултифункционален сушилник, който е хем сушилник, хем шкафче, изработен от водоустойчив метал, който издържа и на килограми. Идва с всички принадлежности, които виждате в клипа. Височината му може да се регулира от 75 до 80 см, външната му ширина е 95 см, вътрешната му дължина е 92 см. Дълбочината му е 28 см. В момента е на промоция от 87 лева. Праща ми по икон с опция тест и преглед. Освен, че може да бъде над мивката, той може да бъде сложен и до мивката. Мръзнало ви е да се чуете как да си съберете нещата в малката кухня. Представям ви нашият мултифункционален сушилник, който е хем сушилник, хем шкафче, изработен от водоустойчив метал, който издържа и на килограми. Идва с всички принадлежности, които виждате в клипа. Височината му може да се регулира от 75 до 80 см, външната му ширина е 95 см, вътрешната му дължина е 92 см. Дълбочината му е 28 см. В момента е на промоция от 87 лева. Праща ми по икон с опция тест и преглед. Освен, че може да бъде над мивката, той може да бъде сложен и до мивката. Мръзнало ви е да се чуете как да си съберете нещата в малката кухня. Представям ви нашият мултифункционален сушилник, който е хем сушилник, хем шкафче, изработен от водоустойчив метал, който издържа и на килограми. Идва с всички принадлежности, които виждате в клипа. Височината му може да се регулира от 75 до 80 см, външната му ширина е 95 см, вътрешната му дължина е 92 см. Дълбочината му е 28 см. В момента е на промоция от 87 лева. Праща ми по икон с опция тест и преглед. Освен, че може да бъде над мивката, той може да бъде сложен и до мивката. Мръзнало ви е да се чуете как да си съберете нещата в малката кухня. Представям ви нашият мултифункционален сушилник, който е хем сушилник, хем шкафче, изработен от водоустойчив метал, който издържа и на килограми. Идва с всички принадлежности, които виждате в клипа. Височината му може да се регулира от 75 до 80 см, външната му ширина е 95 см, вътрешната му дължина е 92 см. Дълбочината му е 28 см. В момента е на промоция от 87 лева. Праща ми по икон с опция тест и преглед. Освен, че може да бъде над мивката, той може да бъде сложен и до мивката. Мръзнало ви е да се чуете как да си съберете нещата в малката кухня. Представям ви нашият мултифункционален сушилник, който е хем сушилник, хем шкафче, изработен от водоустойчив метал, който издържа и на килограми. Идва с всички принадлежности, които виждате в клипа. Височината му може да се регулира от 75 до 80 см, външната му ширина е 95 см, вътрешната му дължина е 92 см. Дълбочината му е 28 см. В момента е на промоция от 87 лева. Праща ми по икон с опция тест и преглед. Освен, че може да бъде над мивката, той може да бъде сложен и до мивката.